разгара на лятото в гъстите гори на Витиния е горещо и задушно. Всяка жива твар се е покрила някъде на сянка, далече от палещото слънце. Обикаляме по любимите места за паша на тибетските якове. За външен посетител животните са неоткриваеми. Появили се служител на ловното стопанство, обаче черните великани надигат своите туловища и излизат на показ. Като ме чуят с мотора, веднага ме следят. Чувстват ли те като част от стадото? Чувстват ме. Чуват ли ти се кача на това за фураж, идват и почват да ме гледат. Поне са кофата, те се до мен. Не бегат. Некой вика, каката не е страх, че тия рога изобщо няма страх. Бай Георги е най-близкият човек на яковете. Грижи се за тях почти денонощно. Голямата му радост през последните месеци е раждането на две нови попълнения в стадото. Едното е на утре прави 8 дена, другото е на месец и половина. Малките определено правят впечатление сред останалите. Бутат се, закачат се, но постоянно търсят защитата на майката. Именно такива безценни моменти търси фотографът инженер Цветомир Цолов. Не една, не две, а цели 12 години той следи развитието на скромната популация в района и я документира в снимки. Като фотограф е чест и привилегия, че имам възможността да се докосна до този вид. Държавно ловно стопанство Витиния е единственото място на Балканския полуостров и може би е едно от местата, които се броят на пръсти в Европа, където може да се срещнеш с това животно. Повече от 3 десетилетия тибетският як е емблема и гордост за ловното стопанство. Животните са се адаптирали и са припознали Западна Стара планина за свой дом. Единствената заплаха за популацията към момента виждам, освен браконьерството, с което се борим денонощно, липсата на външни екземпляри за популацията, за групата. Назад във времето това не е било така. През 80-те години на 20 век на няколко места в България са били разселени якове от далечна Монголия. А един от хората, участвали пряко в този процес, е Христо Христов, референта. И по някаква договорка между Живков и Седенбал имали са да ни дават нещо. Монголците, Живков разпоредил на генерал Кашев, който беше шеф на обото, вземете якове. След редица кръвни изследвания, 164 тибетски якове все пак идват у нас на 2 курса с транспортен самолет Ан-12. Стоял съм правостоящ от Монголия до тук, защото там няма место за пътници. Има един хангар отзад с якове и тия пред персонала. 2 години яковете са под постоянно наблюдение и периодични кръвни проби за бруцелоза. Популацията не само оцелява, но се разраства и пръска на няколко места в България. Беха стигнали до 700. Бех дал Велико Търновско, тук Златарица, Мургаш цялото беше, Етрополе. Те са без масрав животни. Дават млеко, което има 14% масленост, общото е 8%. Освен това, медицината казва, че и месото е най-чисто и качествено. След 1989 година обаче това богатство е унищожено. Оцеляват само единични животни, спасени и запазени в ловното стопанство Витиния. Съумяваме да съхраним този вид, който е богатство както за ловната фауна на страната, така и като цяло за фауната в България. Истинско чудо е, че днес освен благородните елени, лопатарите, муфлоните и дивите свине, в горите на Витиния можем да се докоснем и до този величествен гигант, впечатлил хората още в дълбока древност. В ловното стопанство се приемат любознателни посетители, но само в организирани групи с предварителна заявка.